Здравейте на всички, които обичат Франклин! Днес ще ви представя Франклин хълца без да спре. Подкрепете канала, като се абонирате и натиснете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Франклин можеше да връзва сам връзките на обувките си. Можеше да закопчава копчетата си. Можеше да брои през 2. Можеше да яде много бързо. Но понякога ядеше толкова бързо, че това ставаше проблем. Един ден мечето Рошко се обади по телефона. Хайде да отидем на кино. Трябва да поискам разрешение, каза Франклин и изтича да потърси мама Костенурка. Може ли да отида на кино с мечето? Моля те, мамо! Моля те, нали може? Завика той. Да, може, каза мама Костенурка. Ура! Зарадва се Франклин. Не ще отидеш след като обядваш, добави майка му. Франклин затича към телефона. Той изяда обяда си много бързо. Изгълта сандвича на 2 хапки. Изпи млякото на един дъх, а корабийката за десерт лапна наведнъж. Готов съм, каза Франклин. После хукна към вратата и извика. Довиждане! После хлъцна. Франклин хълцаше по целия път към къщата на мечето. Той хълцаше, докато вървяха към киното. Хълцаше по време на целия филм. Шшт, тихо! Шеткаха всички. Хлъц! Хълцаше Франклин. По целия път към къщи Франклин отново хълцаше. Стисни си носа и спи чаша вода, посъветва го татко Костенурко. Франклин стисна носа си и изпи чаша вода. И веднага след това хлъцна. Хлъц! Надуй една хартиена кесия, предложи мама Костенурка. Франклин пое въздух, после го издуха в хартиената кесия. После хлъцна. Хлъц! Няма нищо, успокои го баща му. Скоро ще ти мине. Но Франклин не спря да хълца. Той хълцаше по време на вечерята. Хълцаше в банята. Хълцаше докато спеше. Хълцаше докато закусваше. Хълцаше докато вървеше към училище. Но приятелите на Франклин в училище знаеха какво се прави срещу хълцане. Спри да дишаш, каза Зайко. Франклин спря да диша и хлъцна. Хлъц! Сложи ръце на корема, каза лисичето. Франклин сложи ръце на корема, но пак хлъцна. Хлъц! Трябва да го оплашим, каза бобърчето. Промъкна се зад гърба му и извика бу! Хлъц! Хлъцна Франклин. Господин Бухъл заведе Франклин при училищната лекарка. Тя знаеше какво да прави срещу хълцане. Постави на главата на Франклин компрес. После го сложи да легне. После угаси светлината и каза, а сега се отпусни. Хлъц! Хлъцна Франклин в отговор. Хлъц, хлъц, хлъц. След училище Франклин отиде в парк. Там срещна заека Джак. Здравей, хлъц! Джак поздрави Франклин и се смути. Но Джак знаеше какво се прави срещу хълцане. Трябва да повисиш с главата надолу, посъветва го той. Франклин увисна с главата надолу и хлъцна. Хлъц! Дъвчи дъвка. Даде му дъвка Джак. Франклин я лапна и отново хлъцна. Хлъц! Джак помисли пак и каза, трябва да обиколиш парка 10 пъти. Франклин обикаляше парка и хълцаше. Хлъц! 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 Костенурчето се прибра за вечеря. Хълцаш ли още? Попита татко Костенурко. Хлъц! Отвърна Франклин. Да се обадим на баба ти, предложи мама Костенурка. Може би тя ще помогне. Франклин зънна на баба Костенурка. Ало, каза баба му. Хлъц! Хлъцна Франклин. Кой е? Попита баба му. Хлъц! Отново хлъцна Франклин. Баба му затвори телефона. Тогава и се обади татко Костенурко. Баба Костенурка дойде веднага, извади кърпичка и я поръси с черен пипер. После пъхна кърпичката под носа на Франклин и каза, поеми дълбоко въздух. Франклин пое дълбоко въздух и кихна. Апчиху! Кихаше Франклин. Апчиху! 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 Накрая Франклин спря да киха. Всички го гледаха и чакаха. Чакаха дълго, но Франклин не хлъцна.
Вече не хълцам, завика той и започна да танцува. После звънна на мечето, за да му каже добрата новина. Страхотно, зарадва се мечето. После покани Франклин да му гостува и да спи в тях. Може ли да спи у мечето, Рошко? Попита Франклин майка си. Моля те, мамо, може ли? Да, може, отвърна майка му. Ура! Завика Франклин. Но ще отидеш след като вечеряш, добави майка му. Франклин изяде вечерята си много бързо. Изгълта доматената супа на раз-два. Изпи млякото на един дъх. Лапна една шоколадова корабийка на една голяма хапка. Готов съм, извика той. Грабна шапката си и хукна. На вратата се обърна и каза: довиждане! После хлъцна. Хлъц! Хлъц!